Пътно-транспортното произшествие стана на пътя Казанлък-Стара Загора на 4 км от разклона за село Ягода, когато лек автомобил се блъска в мантинела. От зверския удар пострадват двама от тримата пътници в автомобила – 17-годишно момиче и момче на 20 години. Бяхме отзад и момчето реши да спревари един камион и не можа да управлява повече автомобила и се блъснахме в мантинелата и се обърнахме по тавани и продължихме да се търкалям надолу. И след това нищо. Си единствения оцелял като почудал тая катастрофа. Да, нещите други са много рани. Момичето е зле, момчето е зле. Откъде се прибрехте и къде отидете? Прибрехме се от Калчево. Имаш там един оркестър и смисъл сбор имаш там в селото. И прибрехме момичето. И оттам. Причината е движение с несъобразена скорост. Шофьорът е тестван за употреба на алкохол с техническо средство, което е отчело отрицателна проба. По случая е образувано досъдебно производство.